Здравейте хора, аз съм Саши и в днешното видео ще правим първи епизод в канала на Squadbusters. Знам, аз имам много време, но си направих още един нов акаунт, защото имам Supercell ID. Така хора, днес ще правим за първи път такова видео на Squadbusters. Аз знам как да играя, знам много добре как да играя и имам си доста по-развит акаунта, който може на по-късен етап да снимам видеа. Сега просто ни правят туториал, преди малко си направих годините и какво сега трябва да вземем този чест, който много добре знам какво да направя. Трябва да вземем този, на който не му добре му забравих името, ако му беше. Ето ми го турбото, сега ще убият тези скелети. Айде бе, човек. Така. Това беше Барбериан, бе. Да. Ето така ми се такова. Героите и герои там каквото и да е. Между в момента има един много хубав апдейт. Но за него по-късно, само трябва да минем туториала, защото туториала е много тъп. Така ето джемовете. И така вече сме тук. Завършихме си туториала. Ресурс. Вземаме код. Така. Добре, ето го въропаса. Колд. Аз, между другото хора, аз инсталирах играта още когато, същия ден, когато излезе. Точно тогава помня как си инсталирах играта. Много добре знам как да играя. Супер цел. Така. Така, добре, код. Айде бе. Просто на мен изобщо ми се записва днес на Squadbusters. Да минава от началото туториал, гледай какви си. И пък имам Supercell ID си направих днес. Да, исках да направя нещо по-просто. Защото знак, че не съм голямо про, но Миро от Мироскат хора е доста голямо про и много цъка на Squadbusters. На него той няма само Леон и Поко, защото те ги има в новия апдейт. Не знам дали са в точно този апдейт, но направиха Колонел Ръвс, Франк и... Да, Колонел Ръвс, Франк и Поко са в новия апдейт. Чакайте малко. Днес ми се паднаха Франк и Ръвс, Ръвс е много ядък между другото напоследък. Така ми каза той. Наистина се оказва, че не е, защото не съм го виждал никога в игра. Ама никога не съм го виждал. И още не ми е дал опцията да играя с него на големия ми акаунт в Squadbusters. Където по-късно на 100 абоната хора. Между другото ни остават 10 абоната до 100 абоната. И ако достигнем 100 абоната, ще направя епизод с големия ми акаунт и ще трябва да ви подготвя нещо, което още, да си призная, не съм измислил и го мисля още, не мога да се сетя какво да направя за човек, който става 100 абоната. Това не е нищо толкова голямо, за да направя нещо и да се правя големия ютубър. Искам да е нещо, което да не е чак толкова голямо, да се правя някакъв ютубър голям. Просто може да кажеш според мен, че си ютубър, ако си направил 100 клипа. Например, като Мир. Той има 161 клип. Добре, на първо място завършим, естествено, като за начало първа игра на този акаунт. 108 джема. Нормално, аз си игра Гоблин. Добре, така, отваряме чест. Така, common чест. И какво ли се пада? Пада ни се Барбериан еволюция. Чакайте. Еволюция. Готово. Ето го код. И сега го правим. Чакай да си взема Гоблина. Има в склада. Ето ни го нашият склад, хора. Тук в нашия склад са героите, които отключваме. Те са... Не знам защо са 36. Много ми е интересно, те бяха 39. Сигурно по-напред в играта ще ни донесат Поко, Франк и
И ръв ще ги добавя до играта, когато станем по-големи прота. На мен са ми ги добавили в големия акаунт. Само трябва да си направим иконка, не името трябва да го направим на левел 3, тук мисля, че. Не, ние сме го... Ама чакай малко. Трябва да направя... Трябва тук да си направя, не знам защото не ми дава да си направя име, това е много странно. Това е сигурно за ако се откажеш от играта, нали, да няма смисъл да имаш акаунт. Защото в момента няма акаунт. Демек, това не ми е акаунт. Това е просто играе сега. Да тестваме играта. Малко ще ни направят самия истински акаунт. Чайте, с Гоблин едва ли ще убия толкова лесно този. Така, на първо място. Синджер на първо място. Брат, те са луди. Па тук са OG, тук са стари нови плеери. И за това така, защото те не знаят си го да играт и затова съм. Как съм втори, бе, човек? Как съм втори, бе? Сега съм втори, аз трябва да съм първи. Айде отново си след титлата. Сега взимам още един барбериан. Убиваме тук, отиваме за тези хубавци. Взимам си ето то маник. Взимам това сърце, дето ма е хелт. Да, хелт е. И отивам при тези мои любими скелетчета. О, не! Final Stretch! Но защо толкова бързо ми ги дава Final Stretch-овете? Взимаме този чест. Така, отиваме тук при този гигантски грек. На трето място, първо място. Не, второ! Трето пак! Първо място, второ. Какво става, бе, човек? Защо толкова... Това е заради тук, сигурно. Това е заради там. Сигурен съм. Някъде надолу е. Ето надолу тук. Не, няма да завършим първи, аз искам първи да завърша. Ест! Първи! Така, убиваме ги тези. Убий ги веднага! Така. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и ние сме първи! Let's go! Айде, финиш! 54 джема. Нещо време, ако си прост 54 джема, ще завършиш на последно място. Охо. Така. Common. Даже ми дали ще ни спада някакъв нов герой. Не. Еволюция на Колт. Добре. Има някакъв тики тука. О, това е първия си старт чест. Да видим за този акаунт какво ще ни се падне. Всяко ни се падне някой. И всяко ни се падне Леон. Аз ще се гърна. О! Witch! На големия ми акаунт отключих доста по-късно. Много по-късно я отключих. Че кога ще си ченжна името е. Добре, чакай сега. Тук ли трябва трети левел, бе? Аз съм, чакай. Те ако говорят за тука, аз съм четвърти левел. Я и сложи иконка на примото. Хайде, бе. А то не ми дава. Така. Продължаваме. Ето го, бе. Така, хора, това ще е главният акаунт вече. И аз имам мой личен акаунт, в който акаунт, дето беше същия, дето ми е Саши БГ, дето ми е Саши 2015. Това ми е личен акаунт. Сега тук ще направим публичния акаунт, както имаме Brawl Stars публичен. Въпреки че снимам на големия ми акаунт, така ще се кръстим Саши БГ, въпреки че и на другия ми е Саши БГ, но ще го кръстя само Саши. Така, Саши БГ. Готово. Крейтнахме акаунт. Вече имаме официален акаунт. Пинята парти. Така, Бъстър Валей. Там или как се произнася, не знам. Така, Witch. Може да се телепортирам с Witch. Айде, бе. Така ще видим тази пинята. Лад имам скелети. Изведнъж от първо място, от 10 станах на първо място. И съм трети, а не първи.
Така ще убиете я. Деци работата. Взимаме това. Деци работата. Взимаме етус. Гледай си работата. Айде бе. Човек, много бързо загубвам титлата. Сега взимам колта. Взимам това. Взимам ги тези. Така взимаме този чест. Убиваме Гоблин. О! Final Stretch. На второ място. Няма да завърша на трето място. Или на четвърто. Не. Няма да стане. Аз ще съм първо място. Няма да стане. Искам да игри само първо място да завърша. Днес искам в този епизод само първо място. Те хората си отказаха. Вече съм само на първо място. Като гледат, че ги подмина. О, не, натам расте. А трябва да си взимам тук много човек. Много напреднах тук. Така, имам 61 джема. И тук вече защото те, като гледам, не са много добри плеери и няма да ме достигнат. Не искам да си дигам самочувствието, само че съжалявам за което, ако нещо преча. Просто искам да съм днес първи. 92 джема. Лелелелелелел. Ние сме вече 100 джема, бе. Да, 100 джема минахме. Лелеле, yes! Yes, хора, пак сме първо място. Yes. Yes. 113 джема. Охо, нов герой, кога беше Грек. Сега отваряме чест. Сега да видим какво ще ни се падне. Рейл. Между другото от Common Rare е положено. Ви знаете къде е просто. Епик! Епик е ценно, между другото, хора. Епик е много ценно. Така да видим какво ще ни се падне. Първи епик чест. Witch! Double Evolution. Ако така мога да го кажа. Gem Pass. Да, ето го Gem Pass. Не, чакай. Common. Не, тук само Common чест ми го бише направи, затова не. Гоблин. Така, 3 тикет честа. Имам да си взема нов характер или там как го произнасят, не знам. Така, между другото в новия апдейт има едни тикви, които ще издаде пак по-късно. Това е по идея на Supercell. Това също и Brawl Stars. Не знам как и другите игри, но Brawl Stars и Squad Busters вече знам, че е така. Не знам, пишете в коментарите как е в другите игри на Supercell, освен Brawl Stars и Squad Busters. Така, хора, това беше от мен и от моето видео. Абонирайте се за канала, оставете един лайк, за да направя още едно видео на още видеа на Squad Busters, на Brawl Stars, шортове да правя. Така, хора, абонирайте се за канала, оставете по един лайк. Аз бях Саши и от